Библия. Битие. Първата от петте Моисееви книги. В начало Бог създаде небето и земята. А земята беше пуста и неустроена, и тъмнина покриваше бездната, и Божия дух се носеше над водата. И Бог каза: да бъде светлина, и стана светлина. И Бог видя, че светлината беше добро. И Бог раздели светлината от тъмнината. И Бог нарече светлината ден, а тъмнината нарече нощ. И стана вечер. И стана утро. Ден първи. И Бог каза: да бъде простор посред водите, който да раздели вода от вода. И Бог направи простора и раздели водата, която беше под простора, от водата, която беше над простора. И стана така. И Бог нарече простора небе, и стана вечер, и стана утро, ден втори. И Бог каза: да се събере на едно място водата, която е под небето, та да се яви сушата, и стана така. И Бог нарече сушата земя, а събраната вода нарече морета, и Бог видя, че беше добро. И Бог каза: да произрасти земята крехка трева, трева семеносна и плодоносно дърво, което да ражда плод, според вида си, чието семе да е в него на земята. И стана така. Земята произрасти крехка трева, трева, която да дава семе, според вида си, и дърво, което да ражда плод, според вида си, чието семе е в него. И Бог видя, че беше добро. И стана вечер. И стана утро. Ден трети. И Бог каза: да има светлина на небесния простор, за да разделят деня от нощта. Нека служат за знаци и за показване времената, дните и годините. И да бъдат за светила на небесния простор, за да осветяват земята. И стана така. Бог създаде двете големи светила, по-голямото светило, за да владее деня, а по-малкото светило, за да владее нощта, създаде и звездите. И Бог ги постави на небесния простор, за да осветяват земята. Да владеят деня и нощта и да разделят светлината от тъмнината. И Бог видя, че беше добро. И стана вечер, и стана утро. Ден четвърти. И Бог каза: да произведе водата изобилно множество одушевени влючуги и птици да хвърчат над земята по небесния простор. И Бог създаде големите морски чудовища и всяко одушевено същество, което се движи, които водата произведе изобилно според видовете им, и всяка крилата птица според вида й. И Бог видя, че беше добро. И благослови ги Бог, казвайки: плодете се, размножавайте се и напълнете водите в моретата, нека се размножават и птиците по земята. И стана вечер, и стана утро, ден пети. И Бог каза: да произведе земята одушевени животни според видовете им, добитък, влечуги и земни зверове според видовете им. И стана така. Бог създаде земните зверове според видовете им, добитъка според вида му и всичко, което пълзи по земята според вида му. И Бог видя, че беше добро. И Бог каза: да създадем човека по нашия образ, по наше подобие, и нека владее над морските риби, над небесните птици, над добитъка, над цялата земя и над всяко животно, което пълзи по земята. И Бог създаде човека по своя образ. По Божия образ го създаде. Мъж и жена ги създаде. И Бог ги благослови и рече им Бог: плодете се и се размножавайте, напълнете земята и обладайте я, и владейте над морските риби, над въздушните птици и над всяко живо същество, което се движи по земята. И Бог рече: вижте, давам ви всяка семеносна трева, която е по лицето на цялата земя, и всяко дърво, което има в себе си плод на семеносно дърво. Те ще ви бъдат за храна. И на всичките земни зверове, на всичките въздушни птици и на всичко, което пълзи по земята, в което има живот, давам всяка зелена трева за храна. И така стана. И Бог видя всичко, което създаде,
И ето, беше твърде добро. И стана вечер. И стана утро. Ден шести.